Сега обаче ще ви срещнем с една друга легенда от близкото минало, за да разберем как беше преди. Освен това, от този материал ще разберем защо е така сега, или иначе казано сложните политически процеси, предсказани от бащицата на червената идея. Колеги, видео! Другарки и другари, на 13-я конгрес на БКП другаря Живков иска да погледне в бъдещето, така да се каже, през 2012 година на 48-я конгрес на нашата партия. Попадна ми едно писмо на едно пионерше, Първанко, дето е писал писмо до шавдарчето Станишко. Тия двамата шелия почна да се карат за стола на другаря Живков, така да се каже. Зачитам. Ей, Станишко, пише Първанко, малък си още за лидер на Тимуровската команда. Както казва Ванко Костов от съседния клас, времето е наше, т.е. на батковците. Аз попитах за тех другарката Ванга и тя ми каза, че са големи кълпазани още от малки. Освен това ми каза, че думите на другаря Живков дела, дела и само дела ще станат пророчески и в България ще се натрупат много съдебни дела в съдебната система. И даже другаря Брюксел ще им направи забележка. За кой той другаря Брюксел в бъдеще време, другаря Живков не знае. Аз познавам в сегашно време другарите Маркс, Енгелс и Ленин. Но ако карат така тия кълпазани Първанко и Станишко, другаря Брюксел яко ще им дърпа ушите, както на мене другаря Горбачов, и ще ги направи на брюкселско зеле.